Здравейте, приятели! Днес ще си направим болт. Не е болт за гайка, а тест за дишане. Разшифрована транскрипцията означава Body Oxygen Level Test. Разработена е от Патрик Маккиън, ирландец, който обикаля света и учи елитните атлети как да дишат ефективно. Днес ние с вас ще се тестваме колко дълго можем да издържим, когато имаме високи нива на въглероден диоксид в тялото си. Как ще направим тест? Не ни трябват лабораторни условия, ние сме си самодостатъчни. Единственото, което ни трябва е куче не ни трябва, нито котка, но ако имате, не е проблем. Единственото допълнително нещо, което ни трябва е телефон, часовник, хронометър, устройство, с което да измерим колко дълго задържаме дъха си. Да, точно това ще правим, ще задържаме дъха си. Как се случва този тест? Ще изпразним дробовете си, ще издишаме и накрая на издишането натискаме старт на хронометъра и задържаме дъха си за колкото дълго време можем. Можете да го направите, както казах, навсякъде. Просто бъдете сигурни, че сте в безопасна ситуация. Ще задържим дъха си, докато положението не стане emergency и имаме силна нужда да вдишаме. Какви са резултатите от вашите изследвания, от вашите тестове, ще сложа като описание долу под това видео. И така, аз съм готова, ще направя теста с вас. Ако и вие сте готови или когато и да сте готови, просто си запишете резултатите. Добре, аз съм готова, направих своя болт, ще го споделя долу под това видео. Искам само да ви напомня, че колкото и дълго да сте задържали въздуха си, както и да сте се почувствали по време на този тест, си припомнете, че всяко нещо с практика може да бъде подобрено и то да работи добре за нас, да бъде в наша полза. Така че нека дишаме осъзнато. Очаквам вашите резултати, коментари, така че споделете, моля ви.